Call of Duty World War 1 или War Thunder, ами не за момента. Има една игричка, дето е в алфа, може би не ще цъкам една доста яка такава. Защо не ми идва съобщение, че си ме приел в крил, не знам. Явно не се е изпратило. Let's go! А така, вземи буста, вземи го, вземи го. Вземи го обаче, ще умреш. Хи-хи-хи-хи! Ще умре ли там? Аз май забравих да се докосна до стената. Е, там умря. Ето тук сега ще умре обаче. Тук ще умреш. Е, оттам ли забравих, бе? Ах ти! Не! Не! Гери го, бе! Гери го как се измъква! Ей, приятел! Ще дадеш бой. Всички се пазят, един сън от тайгър, че те умря. Само аз и Дестройера останахме по 10 живота. Но това е едва началото. Сега и той. А! Как оцеляваме? Брато! Скочил е. Тем! Аз не успях, обаче тайгърът те уби. Кул. За сега съм първи. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Колко мазно те издебнах. Сега кой да фокусирам? Вече е все тая като цяло. Трябва някой да влезе в един от тунелите. За да успея да го убия. Или поне да се опитам. Опа, сори! На килстрик съм! О, да! О, не! Нямаше къде да избягам! Нямаше! Предсаках се сам! 8. Готова е работата. Отново съм отпред. Пред всички. Ми край. Тебе те доминирам. Сега трябва да убия един от двамата. Я да видим зеления. Ела тук моето момче. Ела. Бум. Да взема буста. И отивам към Лилавия. Той е с 8 живота, така че него трябва да го премахна. Приятелче! Ела насам, ела. А така влезе в тунела, там ще вземеш джъмп буста. Бързо. Бързам напред. И... Ей, зави. Не успях да заграда цялата страна, иначе... Къде отива сега? Добре, влиза в другия тунел. Бързо. Сега трябва да успея. Да му се не види! О, не! Щях аз да се прецакам. Много бяга, бе! Защо той... Ей! Я. Я да видим сега зеления. Приятелче! Ела. Ела в моето любимо кръгче. Къде отиде? Самоуби се! Скочи много високо. А, влиза! Ето сега. Ако не обърне вътре, не знам какво ще направи. Не знам как ще измъкне сега от този капан. Ето казах ви. Розов, ела. Това беше изи. Самоуби се.
Ливавия. А, как скочих тука, бе? Мощна са оттам ти. Остават 5 минути и аз съм си подсигурил доста преднина. Ето, всички останали са по 6, аз съм с 9. Така че може да дишам свободно. Я. Как така? Моите номера ли се опитвате да използвате, а? Хайде, скачай, хайде. Ааа, там забравих да го запушам. Опа, край. Загради. Опа! Ама я си имам буст. Оле-ле. О-о-о-о! Мале! Това ми хареса. Уху! Така се прави! Вече съм на килстрик по 2 обаче. Тука трябваше да побързам, защото не го видях, че ме загражда. Ако бях видял, нямаше да стане така работата. Нищо да е. Случва се, всеки бърка. Пак аз имам доста голяма преднина. Бум. Ран къпнах! Уу! Хайде! Идвай в ада. Тая игра направих доста убийства. Добре, да е спокойно, приятел, че ще ги приема всички реквестове. Проблема е, че трябва по 5 минути да се чака на някого реквеста. Не успях да те спипам. Някой друг те спипа. 3, 4, 5. О, не! Това беше много тъпа аматьорска грешка. Ама какво да направя? Давайте да губим. О, не! Всички са срещу мен, защо? Ей, хора, не слушай, не. Аз ви обичам. Няма да ме хванете, пък камо ли да ме убиете. Я ела са. Измъкна ли се? А, измъкна се. Ах ти, гадина. Тука ще мина спокойно. Даже те убих. Лол. Тая развалена свирка грам не ми хареса. Дестройчето се самоуби. 2, 3, 4. Сега буста е мой. Нали знаеш, че ако изляза с него ще те убия. Мръдна се. О май гаш. Тука ме закопа. А! Не! Далеч! Трябва да внимавам. Всички се... събраха срещу мен. Единствено Destroyer има някакъв шанс. Ако ме убият два пъти. Ама малко трудно ще стане тази работа. Защото аз мога него да убия. Къде си, приятелче? Оооо! Кво, се бягаме ли? А? А! Хюстън, имаме проблем. Останах с 5 живота. Това не ми харесва. Ей, не взех буста. Тем! И сега направих нещо много тъпо. Защото се заобградих. А, ето така. Успях да изляза от собствения си капан.
Трябва да бъда внимателен до края. Не остана много, а един живот ме дели от Destroyer. Е, за 10 секунди не мисля, че ще умра. Тук само малко ще се полигава вътре и... Easy peasy. 3, 2, 1. GG!